Здравейте, ние сме Ластен Мех. Много години. Нова година! Хайде! 3, 2, 1. Вау! Каледжиев. Ай, брат, спирам на Fight for March. Здравейте, ние сме Last Man с Труса и тази година ще участваме на фестивала за време на метал музика Fight for March, който ще се проведе на 6 и на 7 март в малката зала на клуб Mixtape 5 в София. Там ще може да видите групите Impenitence, Never Pray, All Fun, Trist, Urban Grey, ITSI, Murder of Crows, Rebirth Capital, последен нов пик, както и самите нас, клубът отваря врати в 17 часа на 2 дни, така че бъдете там на време, за да се видим, за да се забавляваме и да избухваме супер много.